Нямам търпение да се запозная с този човек. Никога досега не си ме запознавал с никого, толкова съм развълнуван. Да, татко, но се дръж прилично. Маргарет, какво трябва да направя? Татко, не казвай неподходящи неща. Никога не съм неподходящ, миличка. Просто казвам каквото е. Кажи ми какъв е той. Ех, татко, какъв е той? Той е красив, приятен, а освен това е и много интуитивен. А физически е красив като баща ти. Татко, спри. Във всеки случай, да, много е хубав. Хайде, наистина съм любопитен да се запозная с този човек. Умолявам те, бъди добър, моля те. Не се притеснявай, Маргарита. Страхотно. Кога пристига? Как се казва той? Татко, още не съм ти казала името му. Това е изненада, така че моля те, спри да задаваш въпроси, хайде. Мама мия, каква мистерия! Но не си ли с някой, който работи в тайните служби? Ще видиш, татко, ще видиш. Добре, вече знаеш ли какво да поръчаш? Не, сега ще погледна менюто, за да видя какво се предлага. Сервитьор. Вода. Тате, какви са тези маниери? Не се притеснявай, той е само сервитьор. Добър ден, кажете ми. Помолих за вода. Вода. Разбира се, ще поръчам на сервитьора да ви го донесе веднага. Защо? Какво се променя? Имаме разпределени маси и всеки сервитьор се грижи за своята. Ах, как го удължаваш, стига да ми донесеш вода. Разбира се. Тези хора дори не знаят как да работят, а накрая дори искат бакшиш. Татко, можеш ли да не бъдеш толкова строг през цялото време? Моля те за това. Освен това исках да ти кажа, че... Добро утро, тук е водата. Готови ли сте да поръчате или да ви дам още няколко минути? Крайно време, да, готови сме. Ще си взема карпачо от риба тон. Карпачото не е налично днес, господине. Но как? Все още е написано в менюто. Съжалявам, обикновено го имаме, но точно днес приключи. Добре, хайде. Какво подобно имате вие? Какво можеш да ми предложиш, младежо? Вижте, трябва да попитам главния готвач, защото работя тук отскоро. Не мога да повярвам, но това е твоята работа. Колко сте неорганизирани тук. Съжалявам, господине. Добре, да, попитай готвача или го изпрати тук. Той със сигурност ще бъде по-компетентен. Ти поръчай Маргарита. Какво мога да ти донеса? Трябва да бъдеш учтив с дъщеря ми. Какво е това поведение? Спри, моля те. Искам лингвин с кариди. Чудесно, ще се върна за другата си поръчка. Мама мия, каква некомпетентност. И без това тези момчета тук са сервитьори, които биха имали по-добра работа, но и те работят небрежно, неподготвени. Татко, за какво говориш? Те все пак са хора, които работят и трябва да бъдат уважавани като такива. Освен това, чули? Той работи тук само от известно време. Малко разбирателство, той може да е твоят син, татко. Синът ми никога не би станал сервитьор, не бих му позволил. И защо, татко? Какъв би бил проблемът, ако утре ти кажа, че искам да стана сервитьорка? Хайде, Маргарита, аз те отгледах с други амбиции, но какво тогава е това неуважение? Изобщо не го разбирам. Татко изобщо не ме притесняваше. После ние сме на една и съща възраст. Това трябва да му е дошло естествено, татко, хайде. Истината е, че грубите и невежи хора в крайна сметка са сервитьори. Според мен си твърде повърхностен и злобен. Но защо винаги си против мен? Татко, защото това е истината, а най-лошото е, че ти никога не я осъзнаваш. Добре, виж, наистина не ми се спори с теб тази вечер, нека приключим с това. Господине готвачът каза, че е възможно да се направи карпачо, но от сьомга, добре? Крайно време, да, добре, хайде. Отлично, благодаря ви. Наистина очаквам с нетърпение да се запозная с това момче, с което се срещаш. Разкажи ми за него. Така че може би ще започна с това да ти кажа как се казва. Добро утро, съжалявам, че ви прекъсвам, но не можах да не чуя какво казахте срещу моя сервитьор и моя ресторант. Трябва да ви помоля за любезността да станете и да си тръгнете. Предполагам, че не разбирам. Видях как се отнася с моя служител от първия момент, в който седна. За мен тези неща са недопустими. Предпочитам да загубя клиент. Как смеете? Това са вашите сервитьори, които не могат да се справят с работата.
Казах само истината. Момчето не знаеше менюто. Трябва да ги обучавате по-добре. Съденето на моите момчета се очаква от мен, а не от вас. Момчето току-що е дошло и се учи. И в никакъв случай това не ви дава право да се отнасяте с него по този начин. А сега моля, напуснете ресторанта ми. Знаете ли какво? Не сте вие този, който ме изгонва от вашия ресторант, а аз съм този, който напуска това място на некомпетентност. Хайде, Маргарита, да вървим. Хайде. Съжалявам. Хайде, отиваме да вземем колата. Знаех го, татко, и дори те предупредих. Хайде, Маргарита, отиваме да вземем колата и не прави излишен скандал. Не, татко, почакай, ти се държа лошо. Но какво има да чакаш, дай? Татко, Марко, трябва да почакаме. Но какво значение има това? Просто му кажи къде отиваме и той ще ни посрещне там. Просто не го разбираш, нали? Какво трябваше да разбера? Нищо, татко, няма значение. Скъпа, съжалявам, че не исках това да се случи. Това не е твоя вина, Марко, напротив, много съжалявам. Но той ли е гаджето ти? Да, татко, това трябваше да е изненада. Но ти се обвърза с един сервитьор? Да, толкова голям проблем ли е това за теб, татко? Да, но защо? Виж, забрави, не ми пука. Дай, успокой се. Съжалявам за Маргарита, но никога няма да дойда да вечерям с вас. Надявам се да ме разбереш, Любов. Двамата с теб ще отидем там през следващите няколко дни. Но вие, господине, се отнесохте с мен много лошо от самото начало. И аз не реагирах от страх да не нараня приятелката си. Това не е начинът да се държим така. Успявам да се издържам благодарение на тази работа, която обичам. И освен това, кетерингът ще бъде моето бъдеще, докато вие ме съдите само защото сте предубедени към тази работа. Виждаше се как ме гледа, как ми говори. Сякаш беше нещо различно от нормален човек. Това е много погрешно и не бива да си позволявате да наранявате хората по този начин. Всички работни места и всички хора заслужават уважение, а не повърхностност и гадост, както вие постъпихте с мен. Надявам се, че можете да се замислите за това заради себе си и заради дъщеря си, която, за разлика от вас, е съкровище. Повечето от историите в нашите видеоклипове са вдъхновени от реални събития. И ако имате свое собствено, можем да се вдъхновим за бъдещи видеоклипове.